Здравейте хора, днес ще играем Stumble Guys. Вече мога да ви представя моя първи мап в Stumble Guys. Отиваме на My Level и ето го мапът. Ето тук пише кодът. Можете да се го скриншотнете и да го играете в Stumble Guys. Оставете лайк на клипа, абонирайте се за канала. Без да се бавим повече, нека започваме с играта. Да правим интересно. О, наградка. О, блок даш на рандъм. Блок даш. О, има блок даш Endless. Има и Legendary блок даш. Добре, дай да почваме да го играем. Да, 4 сме. И ладър даш. Не SpongeBob даш. Аз това дори не знаех, че може да ни го даде. Купих си сърчицето, знаете ли за какво? За да мога да се изправям като Дашо. Sigma Toilet. Победа! Сега още един рунд Спонжи Боби. Това ще е лесно. Така мисля. What? То дава на рандъм. Значи може да даде първо SpongeBob, после нормален и накрая блок даш Endless. Баба. Кори виж, да ги пълт. Бай-бай. Окей, мен. Мама! Айде, кой първи умре? Кой умря? Ще видя кой е умрял. И не! Остана срещу бот. И... What? Може блок даш супер сили? Много яко. Така на колко е много по-лесно. Вот ти се самоуби, бе. Бато такива. Първата ми победа на този ивент. Хубава е реклама. Пак са супер сили. Сега мисля, че са тия малко по-кадърни. Какво правите, бе? Ботове. Oh God is good. Oh God is good. Oh God is good.
направи го и без супер силата. Победа! Айде залагай, бе, бот. Ето, мисля, че е най-кадърен от всички. И... сега па нормален блок даш. А няма ли да даде нещо по-интересно като блок даш или легендари блок даш? Ела да те гушна. Прави каката супер сила, бе. Какво е бъгва? Някой ми съобщение. Имам 3 пинг. Вие просто не може да видите. Не мога да те гушна. Не! Ей, дебел! Ей, дебел! Умрях! Заради този. Дебелия! То, това е много лесно. Ох, нормален блок да. А, не! Лазер даш легендари със супер сила. Значи може, искате да кажете, че може да ми даде и легендари блок даш със супер сила, ама не се става. Тарен! Победа! Останах срещу този дебеля. Той е най-кадърния, бат. Моли се на Бог. Ей, легендари блок даш със супер сила. Това е най-опнатата супер сила на легендари блок даш. Ей! Не, само не се саморазби. Да не кам какъв човек. Добре, бе, защо мен трябва да ме удариш, бе? Като ми дойдеш в играта, ще удара тебе. Да пукнеш. Кой ще даде? Нормален блок, даже със супер сила. Кой е най-кадърният от всички? Дай да видим. Еми то да те заеш, защото те плащам. Какво прави ти, бе? Ненормални? Не, Алекс Джуниор. Този път няма да дойда в партията. Защото снимам. Победа! Ама това платъм къде отиде? Той е жив. И той. Така. Като банана. Ей, легендари блок дай със супер сила. Надявам се този път да не ме избутат с нея. Не. Ратле, не и този път. Какво правиш, бе, ненормалник? Юп. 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 Не! Защо? Не! Не! Умрях! Аре, стига, бе! Дай едно ми даде същото. Нормален
Legendary Block Dash. Нищо, пак става. То къде беше, бе? Видяхте ли го това? То гълта го нямаше първоначално. Вече няма какво да ме бутат, да ме спрат. Освен тия дебелите да ме бутат. Както аз бутам. Яйца! Най-кадърния от всички Не мога да повярвам как този е голд ранг и се самоуби току-що. Майко, аз мислех, че то с най-кадърния от всичките. Какво ти мирише на тебе под мишницата, бе? Хора, може по време на клипа да отидем да играем мапа. Защото не е интересно само на едно и също да се играе. И ще извикам един мой приятел, ако изобщо иска да влезе в играта. И ще има специален видеоклип, който ще показва как да си направите вие собствен мап. Не, няма да дойда на парката ти. Абе ти не разбра ли, че снимам, бе? Туш. Видяхте ли го това? Как просто му забих ръкавичка. Останах срещу утка. На същото. Него ще го ударя и готово. Ей, господин утка, време е да умреш. Готов ли си да умреш? То дори ми трябваше труд, аз стоях на едно място, той се самоуби. Бах ти бота. Реклама. Ще поиграем малко с него. Имам наградка. Отто, какво ми даде, бе? Пистолетче някакво. Сега ще видя какво е това пистолетче. Не ми пука какви са новите неща. Само искам да знам какво е пистолет, какво е това пистолет, че да не е такова. Да. Да видим, може ли да влеза. Не. Аз тогава ще направя партия и ще видя дали някой изобщо ще влезе. Двама. Това е много слабо. Отивам на моя мап да играя моя мап. Плей. Един. Готово. Айде, давай ми мапа тук. Няколко пъти умрях. Защо умрях 20 пъти? Вие чухте ли го това? Искате да знаете тук какво става. Ей, тук съм умрял. И умрях. Защо, бе? Съм го пресъздал аз.
И преди това не беше изобщо не приличаше на това, което съм пресъздал. Всички хора ще се кажат, ама благо, това е много труден мап, как да го минем? Еми, направил съм го специално за просто. Който не може да играе играта, да не го играе. Препоръчвам да не го играе. Тия нутки. Само някакви деца много добри играят от 1-2 години опит, ако имат. Тогава. Не, че ви забранявам, може да играете колкото искате на мапа. Просто ще ви е трудно много. Ако нямате толкова години опит. Не, господин Алекс Джуниор. Още няма да ти дойда в пак. Скоро ще го мина. Ох, това беше малко по-високо. Ей, минало. Алекс Джуниор сега ме покани вече. Аре бе, Алекс Джуниор. Ето го. И се абонирайте за канала на Алекс Джуниор, защото ми помага с клипа. Сега, господин Алекс Джуниор, ти апака ли си? Да те питам. Бро, what the flip? Бърза! Защо толкова малко дашвам, бро? Как умрех, не знам. Oh God is good. Oh God is good. Мале, това левитира. Купчето левитира, няма го. Да. Идва родната част. За Алекс. Не знам. Не умри! Браво на теб! Ти със всеки да не умре. What the flip? Какво правиш, бе? Бах ти ненормалния! Какво направи това тук, що не знам. Имаше цяла отворена, където можеше да си мине спокойно, ама... Код такова, брат. Ето така. Чакай, че за момент си помислих, че се е махнал от партията. Ох, не искам да игра с това. Ще извикам брат ми след тази игра. Гуши. Упс. О, маге, направихме го! Oh, God is good.
guys, good. Не. Готово, помогнахме. Трябва това с шиповете да го гушкам. Това. И ще го направиш ли, брат? Не! Защо? Защо, брат? Изчакай се една секунда. Явно не може. Ох. Какво правиш, бе? Това да те гушна. Това да те гушна, да ти помогна. Господин Шипове. О, не. Да, домина. Най! Еми хора, това смятам да е клипа. Абонирайте се за двата канала Alex Junior и Благо Pro Gamer. Аз бях Благо Pro Gamer, а от мен чао!